Здрасти, манячета! В поредния епизод, в който разглеждаме пазара и каквото ми се е набило на очи, ви го споделям и коментираме обявите, които все още са актуални, най-вероятно, когато това видео е излязло, защото това са последните обяви и които смятам за интересни, запази като автомобили, които бихме могли да купя в дадения бюджет. Бюджета е 10 000, разбира се, сме сложили от 5 и нещо до 10 и 500. Защо? Защото винаги ще свалят някой лев крайна сметка или е супер вероятно, или пък вие ще се напънете още малко и ще стане работата. Вижте, подника ми е оранжев или жълт, но пише бляк. Нямам идея защо това е така. И след това разочарование време да започнем с нашето видео. Като първото предложение е ето този огромен куфър. Много рядко в днешно време ще намерите да се продава паджерка. Това е един много истински джип, с много комфортна возия извън пътя. На пътя просто е мега, мег и лигав и тежък, но пък извън пътя е страхотен автомобил, който някои от тях са и 7 местни на всичкото отгоре. Този тук изглежда супер запазен, защото в днешно време почти няма такива запазени. Виждате вулана, как е с може би имитация на дърво и кожа. Тук имаме лок, както си трябва. Имаме бързи, бавни, а въобще истински джип не е паркетник, както обичаме да казваме за новите такива. Така че това предложение ми се стори доста интересно. Това е 3-2 мотора с 165 коня. Тук понякога имат проблеми с помпите, с разни раздатки. Вижте му дали не му светят разни чекове. Пробвайте всички бавни, бързи. Дайте малко газ. Не че много ще ви откликне. И това. Интересно паджеро за тези от вас, които си падат по офроуда. Продължавам нататък с следващата интересна обява. И това отново е корено различен автомобил, защото в тези епизоди правим от джипове до ванове, през спортни коли, през седани и комбита, каквото дойде и е на цена, го включваме манячета. Това е Opel Astra, защо е интересна? Първо защото това е кабрио от 2006 с 150 коня дизел, който лесно може да стане и повече. И второ, защото това е кабриолет с твърд покрив и добър модерен дизайн. Вижте кожен салон, а цената от 6500 изобщо не е много за такъв добър, поне на външен вид, екземпляр. Всичко работи, регистриран човек е написал, че е и на малко километри, което е вероятно за кабрио. Тук преминавам много към джип, но този път емейлите, тези емейли вече са много стари наистина, но пък ако си търсиш много проходим и разумен джип от старата школа, ето този емейл, като обява изглеждаше много интересен, да имате глич, но пък това е бонус за хората, които така или иначе вършат някаква работа с него, Кожен салон и ръчна котия с този 163 коня двигател, който също може и да ви създаде разни разходи, но като цяло е един супер здрав, знаете, дизелов агрегат на Mercedes, с който може да изкара много километри без основен ремонт. Веднага преминаваме към БМВ-тата, тук не мина много докато покажем БМВ, това е тази 530-ка бензин, която е автоматик наистина, но вече много рядко се намират 30-ки в добро състояние, а тази, тъй като е нов внос не знаем какво се крие като проблеми, но просто изглежда много свежа, така както изглеждаха тези E39 преди доста години на пазара. Има си и X3 и наистина е кола, която може да сложите газ и да и се радвате. Само гледайте, понеже от Германия, как е с ръждите, знаете, трябва да си го имате едно домовина винаги това. Продължаваме с bmw та Този път комби, футура, Туринг. Сега, това комби просто е интер... първо, че е интересен цвят. Второ, че е много чистичко, много е на такова изпънато кожа с тук допълнителната екстра за седалката, панорама. Имаме темпомат, голямото нави. А въобще е едно хубаво комби с двойка с хубавия 163 коня мотор от 2006-та, според продавача. И да, бутончето му е износено, но, но, но като цяло изглежда хубаво и много интересна като обява, ако си търсиш економично BMW с потенциал за повече коне при нужда. Още едно интересно предложение, но този път отиваме на вагаджиките и това е двойка мотора с 8 клапана, 140 коня, по-надежният двигател, ако избираме TDI с хубавите, удобни седалки на тази генерация и миниготини джанти, черен седан с двигател, който също може още доста. Следващото нещо е един пасад вече Common Rail, защото за Common Rail цената е много ниска, само 6900, да, вярно това е комби, но смятам, че цената му е доста добра и чисто визуално и като интериор и екстериор, автомобилът изглежда запазен. И това са автомобили, които за мен се струва, човек ако търси дадената бройка или му харесва, или търси такъв клас автомобил, Автомобил, който си струва да бъде погледнат. Разбира се, никой от тези автомобили няма как да гарантираме, че стават за нещо и че няма да бъдат някакви лемон. Обаче, обаче, просто изглеждат интересни и има причина човек да ги погледне, да ги покара и да обмисли, ако търси такъв, покупката на точно тези екземпляри, които да ви споделям. Тук имаме една Е320 с 204 коня мотора. Това е преди да стане веше средовия би трябвало да е все още. Но вижте по някакъв начин е и фейс лифната. За съжаление няма много снимки. Не може да се види състоянието, но черна Е320 все още съществуват. Пише, че е от Германия в топ състояние. Това вече оставям на някой да го провери допълнително. Тук ми излезе едно много интересно. Х3, вижте с какъв интересен салон е тази Х3. Изключително различна. Сега не знам колко е запазена. Човек е написал топ състояние, но това е 204 коня, тройка, дизел, шредови, в много интересен и външния цвет. Но такова сиво-зелено, седалки също, автоматик. Просто тези от вас, които си търсят джип, ето ви е един интересен, по-различен Хикс 3, който на мен е грабна окото, като, просто като различен автомобил. Веднага отново минаваме на Хикс 3, обаче този път на економичния вариант, ако искате да ви е по-ефтино да карате SUV и все пак да режете да е BMW, двойка дизел 150 коня, това е вашия мотор, това е много железен мотор, който като се поддържа правилно следите се, дюзи, вериги, ако нещо трябва да се сменя, въпреки че те, като цяло веригата тук е доста здрава и рядко се налага. Но ето един страхотен избор. Тези джанти много му ходят, когато е слабия аспект с двойка 0, защото са и по-леки и много прилягат на тази конфигурация. Ако не ви стига силата, понеже все пак е тежък автомобил, но въпреки това се представя доста добре, спрямо другите подобни, а, с подобни коне 4х4 SUV-та. Можете да винаги разбира се да му направите едно ремапче или хибридна турба и лесно да подминете дори 200 коня в тази хикс Много е базова вътре, да но пък ще ви е доста економично с приличен багажник. И управление почти като на трета серия, а реално може да се изгледате извън пътя, имате си имате клиранс. Това е бонуса, който получавате в Хикс 3. Да, Хикс 5 е джип, който може повече извън пътя, но пък чисто на пътя Хикс 3 е по-добра и по-лека. И с по-мала краска. Туаран, 7 местен, за тези от вас, които си падат по Volkswagen, Стой чрез автоматик и много място. Просто ми изглежда запазена интересна бройката за тези от вас, които търсят Volkswagen. Ето вижте. Човек е написан, че го е докарал на ход, че са сменени, обслужен. Това също, както ви казвам във всяко видео, е важно да го гледаме, защото никой няма да ви го обслужи без пари. Ако тези неща има шанс да са направени, то си струва човек да провери и да грабне подобна оферта, готова за експлуатация. Не пренебрегвайте тези разходи, тъй като те могат да, същ... да бъдат голяма част от стоеността на автомобила, особено в този сравнително нисък диапазон до 10 Тук още едно BMW, не искам много BMW, е манячета. Това BMW защо е интересно? Еми защото, вижте как хубаво е нагласено с допълнителни брони, отзад, отпред и така комбито. Вече изглежда не толкова скучен автомобил и, и ниско, просто има нещо красиво в този автомобил. Да, тук имаме потъмнели, стопла нали, стандартните неща, но просто като бройка е интересна и готова няма какво да и буташ повече, освен едно ремапче от 187-коня, да я направиш на, на 200 и да имаш малко по-приличен вървеж за този голям кетюк. За феновете на ръчките, ето ви 1.8 Turbo в сият Leon FR, Изглежда много красиво Все още те автомобили с този кожен, кожен овелурен салон. И аз специално изглежда като запазена бройка. Човека се кълне в Господ Бог, че са 240 км реални, внос от Германия. Ето, вижте. Има спортно окачване, аудио от системата е друга, това може би е приятен и не е толкова ефтин апгрейд. И има два ключа. Това също е важно, така че ето един хубав FR за тези два, с които си по 1.8 Turbo и неговите възможности, както сме говорили, са безкрайни. Пол от GTA е. Тук защо се спрях на това? Защото заводско пол. Поло, не го в 1.8 с 20 клапановия мотор, турбо 150 коня, ето ви, и ръчна кутия, няма още доработки никакви. Даже катализатора пише човека, че си му е там. Има гуми и така нататък. Нови. Сега, визуално, може би не е в най-перфектното състояние, обаче много интересна комбинация на двоврата бърза и динамична кола, която може да стане идеалната основа за проект за засилване, било то само било то хибрид или вече наливане на пари 300-400-500 коня. Този мал, това малко пол ще е нещо много лудо, много диво и със сигурност ще ви доставя удоволствие да го карате. Следващото, Витече, едно червено хубаво Витече със здравия, мотор с верига 1.8, който, като, когато е добре поддържан на сравнително малки километри може да ви изненада колко малко ще се налага въобще нещо да му правите, освен стандартното обслужване, което трябва да положите като грижа за един подобен автомобил. Така продължаваме напред с 1.4 TCI. Тук едно голфче, което е 140, което е доста динамично, малко по-различна бройка от стандартните. Може би не е най-добрия. Екземпляр, но със сигурно се е интересна обява предвид този мъничък и сравнително економичен на бензин двигател. Следващото ми предложение това е Audi A4, тройка td Equator, За тези, които искат повече мощност, 4x4, 204 коня мотора. Човекът е написал, че е директно закупено от. Ауди Швейцария, дали е така, веригите са сменени, това също е голям бонус, а цената не е никак лоша за сменени вериги, само смяната на веригите знаете, че е над 2000 обикновено. Така че 40 000 какво са, за сигурност това не са реални километри, защото този мотор не иска смяна на верига на 140 000 км. Имаме обслужена кутия, това също струва пари. Така че ето ви една хубава четворка смятам за тези от вас, тази някакви прилични джанти има, за тези от вас, които се търсят този мотор. А ако ви се струват малко тези коне на това тежко сравнително купени с 4 3, този мотор изненадващо не се спира на 240-50 км след само ремап, а отива 270-80, дори някой ги пънат и повече. Така че 280 коня спокойно може да изкарате от този привидно при не толкова мощен тройка ТДИ и тогава вече колата няма да има нищо общо. И само е нещо, и само е нещо. кола ми се стори много уникална. Сега ще кажа, че колата за толкова с пари. Да, обаче вижте каква осанка, каква визия, какви джанти, какво качване. О, бляк! Страхотно лечи се, че човек е поддържал с много желание и труд този автомобил. Вижте го как изглежда. Като излязал от някоя, не знам, от някой филм, къв дето е имало яко гонки с коли, Просто изглежда страхотно. направи е 4 аспуха отзаде в прекрасната форма на Alpha И това не е всичко. Това не е само визия. Гледайте какво става Ревизиран двигател и скорост на кутия. Някой отваря от двигателя. Комплект съединител. Смятайте ги тези неща колко струват. Амортизори, пружини, носачи 4 болтални спирачни апарати, яката работа. Имаме полиране, керамика отгоре, обслужена, силов тунинг, по-голям турбокомпресор, 280 коня и графика има човека. Страхотна оферта. Просто когато изглежда много як. Наистина, ево. Продължавам нататък с Хикс отново за любителите на Тройка. Дизел, защото сега, от да си говорим, това е правилният мотор, ако искате някаква динамика в тази Хикс се Съпочвате от 204 коня и тук лесно пак стигате до едни 270-80 коня, само фабрично с фабричните неща, турбо и така нататък. Човека е написал реални километри, аз е, и просто ми се стори изключително запазена бройка. Между другото, хикс тройките по да ги намериш запазени, отколкото 5 Вижте каква готи на джанта, с светъл салон, дори тази ми се струва до сега най-добрата х която ви предлагам. Просто чисто визуално, вижте с този салон, тя е перфектната комбинация между запазен салон, добра външност, и тройка зел. Е, може и да е ръчка, ама някой ще каже автомат по-добре и това е така най-вероятно, защото с автоматик ще се продаде по-лесно такъв тип автомобил. Тук за феновете на по-малките градски коли, една кола, която извън града ще ви, ще ви радва, заради добрия двигател от към мощност и спрямо тегло. Това е Peugeot 207 във Тук километрите му са интересно малко според описанието. Разбира се, ако има въобще вероятност те да са истински, но пък не се не изглежда много запазена самата бройка, затова ви я предлагам. Тук нещо много странно. Сато Стоник няма да се хареса, разбира се, на всички. Това е Volvo S40 с 2,5 турбо. Както знаете, Volvo силни с твоите турбинирани мотори и има доста визуален тунинг, направени е реално големи дори изглеждат джанти за това купе. Сега тук вече е въпрос нали, на личен избор, дали ще ви хареса, обаче просто личи се, че е бил фен предния собственик в чужбина и вижте даже с парко топка, супер изчистен интериор, кожен салон и 220 коня, които тръпнат да станат повече при ваше желание. И имате дори сервизна история за този 217 000 км. Просто изглежда обещаващо. Това е 40. Тук е една октавия, която е направо е пълен слипър, защото явно, ако не е такива, ако не има доста правилно по нея, а тя изобщо не изглежда. Вижте колко стандартна изглежда външно. Така, продължавам нататък с нещо немощно. Само 160 коня за визията си, нищо не е с автоматик, но пък има газова уредба и се правени разни неща. Звука е с права генерация. Знаете, че американските мотори и по-малки и, по и слабия за пак се чува страхотно. И това се пак е помня как Firebird, огнената птица, която няма да останете незабелязани и със сигурност ще бъдете много интересни на пътя с този автомобил, този волан. Единствено му листва една ръчна котия, но това е положението, американци. Honda FR, N8 VTEC с един много здрав, както говорихме, мотор. Ето, даже той човек е написал най-здравия двигател на Honda, много запазена. Това сега е малко тип ванче, обаче пък за тези вас, които им трябва по така висока кола, да се съберат, да се съберат и багажа. Ето ви е един много запазен екземпляр, вижте има и място по средата, вижте право е като чисто нова изглежда на снимките, с малко изключения но са три седалки отпред. Интересно предложение от и то от 2010 година. Една от най-новите коли, които видяхме до сега. Тук за любителите на италянското една Alfa Mito. Много ги харесвам тези малките митота. и 1.4 турбо с този динамичен, интересен двигател. И то само на 106 000 км според тази обява. Тук вече на място ще прецените дали това има възможност да е така, защото това са изключително малко километри и би трябвало наистина състоянието да се лечи доста бързо. Продължавам с една витарка. С този мотор малко са противоречиви данните за него. Тук там е, се среща да е фърлил мотор, но пък тази бройка изглежда доста добре поддържана и човек ако се е насочил към този модел и въобще иска 4 врата непретенциозна сравнителна чипка и Другото, което е да ни обича да кара на газ, защото другия вариант е да е двойка. Ето ви един добър екземпляр за дизел. Не разбира се, динамика няма никаква, но сравнително надежден и просто чек автомобил с прилична визия от тези години изглеждат приятно в Гранд Витарки. Едно меганче. Защо това меганче попада тук? Защото е с бензинов ти си мотор, и вижте на 76 000 км 2011-та, под 10 000 ля. Това изглежда като голяма оферта. Сега дали километри са толкова или просто са да изглежда по запазна и за ги намалили рязко, това вече е друг въпрос. Но колата е добре оборудвана, щом има и босе, т.е. малко по-високо или последно ниво. Така че ето и най-интересна обява. Тук някой е продал нещо, докато го отворя. C220. Виждате ли? Това показва, че обявите, които съм ви подготвил, са добри, защото аз примерно съм ги подготвил в рамките на един ден или два дена и те вече са изчезнали. Тук C220 автоматик, здравия мотор на Мерце е супер разпространен, части колкото искаш и сравнително надежден за това, което е но като всеки турбодизел може да му мощността без проблем и да имате достатъчно мощност от този само 2 литра двигател. Интересно синьо е това Mercedes, да комби е, да имате глич, но пък вижте колко е свеж с този светел, няма много цетки вече останали, толкова свежи и хубави. Първи собственик, е, казва човека, така че това бяха изчетни и сега манячете, и сега гледайте коста. 320 е 36 за 10 каш. каеш ти си луд. Да, бе, така е така обаче, вижте как изглежда това BMW. Вижте първо цвета, джантите, колко труд е хвърлено със сигурност по този автомобил, има си и крило, има си окачване, изглежда като една завършена, като един завършен проект, една завършена емка. Пък в крайна сметка мощността не винаги е всичко, освен това тя може да ги може да е надградите нагоре, Вижте колко маняшка е оборудвана с инструменти. Има си големия борт. Има красиво лан. Сложил си му е и емблемата по средата. Вижте тук часовете, трудът я ги е заснел. И тук има много информация за автомобила. Сигурно някой от вас ще го знае даже този автомобил. Но човекът е направил пълен ребилд на този 20 двай... не... Тази двайска. Ето, вижте, вие сами може да разгледате всичко, което е направил. Нов са Intel и така нататък. По-лек маховик. А е въобще много яка обява и много як автомобил. И цената смятам, че предвид какъв е пазара в момента спрямо наистина вложен. Ако искаш да караш една почти без проблем на E36. Ето ти обявата. Плоша, ребилда е направен, визията е направена, дори тунинга е направен. Вече ако не ти стига 20-ка, може би не е тази обявата тук отиваме на една друга кола, комфортна, е класа 270-ка, познатия, редови 5-цилиндров дизел, който е много надежден, защо тази обява не е малка цената, но това е черна, е класа, която изглежда супер запазена, поне е така визуално и има уж реални километри, което 200 000 сами разбирате, че за този милионник са нищо. Така. Продължавам с малко по-нова C класа. За тези от вас, които се падат по C класите, ето ви един вариант да влезете в 2010-та C класа и то по 10 000 ля. Е, само с един лев мате ще свалят още. Вижте, тази C класа ми се стори доста красива, да, много се но и според тях е и на много малки километри. Авангард е другото, което е. С, да, с слабичкия дизел, но пак при турбодизелите, винаги може още. Така, тук още една интересна черна, а тройка само че. Защо? Защото е с 4 врати, защото е черна и защото изглежда много прилично, чисто като бройка. Вижте, със са светлия салон. Просто когато се търсиш а с 4 врати, всеки би искал а 3 му или повечето би биха искали да изглежда по този начин тази готина конфигурация по-различна и по-рядка. Тук една страхотна кола за каране, 120 с 3 коня. Реално най-лекия най двойка дизел, който може да си купите е в първа серия и съответно най-плуда по заводите, най-пряка и съответно тунингът отново е много възможен и ще се забавлявате много със сигурност с такъв автомобил, цената е доста под нашия бюджет. В случая доста прилична, въпреки базовия салон. Следващото е малко странно да очаквате от мен да ви предлага това кола, но тук за на хем малко комфорт да има от автоматичен, хем економия, хем доста простор. Този автомобил, бидейки нещо между ванче и и малка градска кола, всъщност е много просторен автомобил. Возията не е като не е класа или не е с класа, разбира се, но никой не очаква това. Но пък на магистрала и извън градско ще имате страшно много място в купето и в багажника, а пък външния размер не е толкова голям. Така че ето ви едно интересно и запазено много предложение от 2008 да карате MB. И тук на последно място едно дърто, Highline 631 коня, просто защото те, ако все по-малко ще ги има в такова състояние, в което е тази. И плюс това с 131 коня. Класика с двете червени буквички. Достатъчно място. Това салон на Хайлайна. Много място тук за задните. Още един надежден народен автомобил, който държи и на тунинг и е економичен. И с това мая, че завършваме и това видео, в което отново разгледахме колите до 10 000, до 10 500, така че ако някой от тях ви се струва интересна или си търсите кола, може да я погледнете или просто съм ви запознал с напълно ненужна информация и с това е време да приключим. Я вие да се запишете за канала за още ненужна информация и ще се видим в някое следващо видео. Ай!